балакейшо. Иначе са тази сутрин, брат. Е, бати лайната издропих. А, мерси. Е, ба, си говната, човек. Име бри задник, разбираш ли? Мислиш, че имам хеморитче, брат. Точно на ръба на изхода на задника. Мятун те, не знаеш. Не ингейм. Да. Добре, какъв е тоя тайминг? Точно в този момент, като се обърна, бе. Майче се, бе. Вече не ми си игра. Добре, да е... Добре, никога пак няма хора на море. Защото играхме много добре преди морето. А, да. Емоционално сърдит. Кое бе, ти ли бе? Фейк. And gay. Yeah, sure, you can seek B, you can seek me though. Какъв сик бе, брат? Ви срещу сик, какво говорят тия? Престъпници. Добре, че никой не дойде, ама това ще е много силен бъникът. Силни двата смока, където направихме едно и също място, още по-силни. Да, добре, де, защо мислих, че нещо ме върка? Пак му набих 84 на всички, бия по 80 демидж. Пикни ме. Аре, пиктовци, нали сте много силни. Ще по-хо яко оръжие съм. Ще хвост с копа. Браво, хари, браво. Не знай, че ще дойде, браво. Браво. Мишчина. Не, браво. Мютна ли ме или съм мют на себе си? Не, не ме отах никого, просто ям. Добре, за какво ядеш, докато играеме CS, бе, Хари, бе? За какво всеки път постоянно ядеш и играеш, бе, Хари, бе? Holy fucking fatness, what the fuck, бе, брат? Holy fuck. Мръсно, жливо, животно. Swinging fat fuck, защо? Защото ми ядоса. Ям. Да, за първи път от много време. Не, за първи право е, сега ще тронеш рунда, брат, ще тронеш то. Какво беше този звук? Как трябва да го разбирам това са? Епа, не кил съм човек. Я е мокни, бе. Не можеш да вземеш кил от ти, сам можеш ти да си MVP. Ай, браво на нас. 7-1. See guys, one round, it will work. I promise. Yeah, it's T-Sart, man. Papa, do more damage, team will cause you to be kicked. Ай-яй-яй. Това е много фани, то няма да те кикне, ще те банне и ще бъде много хилериас. It's gonna be here. Аз това викам, а той се прави. Не знам откъде ще отида това, ама отива. Нищо не става. Ще няма правиш това нещо. Ти май направи нещо. Убих му хедшот. Добре, ама спечели ли ни рунда това, не знам. Не, просто цялата игра само набивам хедшоти и никой не умира. Се с някакви меки оръжия им набивам хедшоти. Биг спендър. Мама и тато ще са доволни. Някои сей тук почеха да ме избягват, умишлено. Как така? Ми почва да забелязвам човек, защото тя да ми язваш. Да, просто се качвам, брат. Да, бързо да затвори. И отваря вратата. И затваря. Затваря бързо. Хари, мисля, че... Какво мислиш, бе, чочи? Мисля, че нещата са вече ясни. Пак се паднахме срещу някакви елитни играчи. Докато ние не сме. Окей, добре. Мисля, че е време да ливаме. Хайде, обръщалката. Да, си приготвя да ливна. Обръщалката, Хари. Добре. Тук какво се виждаш? Това беше най-тъпия пик, който съм виждал през целия си живот. Къде има? Добре бе, ама само главата му е на екрана ми, няма... Ай, по-бързо приключваме. Holy fucking hell. Nice try, by the way. Бати.
отивам на фитнес, не съм се занимавам с глупости вече. Баа, си мизерния ден. Holy fucking shit, ти е топло днеска, what the fuck? Бати, тъпия живот. Тъпа игра. Ох, не мога ги чакам.